Най-вълнуваща е самата игра, вълнуващи са головете, вълнуващи са феновете. Когато отбележиш, когато играеш пред пълен стадион, когато слушаш как ти крещят името, тогава изпитваш огромна наслада. Да видиш погледа в очите им, благодарността в очите им, това е най-ценното. Аз съм го изпитвал, продължавам да го изпитвам. Затова насладата, че съм футболист и играе, е огромна. Особено ако е важен гол, ценен гол, тогава чувството е неописуемо и тичаш, крещиш и не виждаш никой по стадиона. Феновете са тези, които са ме карали да продължавам напред. Те са тези, които те подкрепят, те са тези, които дават кураж, когато си в трудни моменти, и те са тези, за които ние играем. На кой съм аз фен? Фен съм на Първа инвестиционна банка, моята банка. Когато става въпрос за пари, се доверявам на професионалисти. Винаги екипът е най-важно от всичко. Сам не можеш да постигнеш нищо.